Здравейте, аз съм Шаро Хедекси, както виждате, днес играме GTA 5 Online и играме Adversary Mod и това се казва Sumo. В описанието пишеше нещо много по-различно от Sumo. Момент, какви да бъдеме? Нека бъдеме Orange Team. А така. Та, за първ път играя това чудо. И мале, старахме 4-ма. Защо? Това е Sumo. Мале, аз съм включил Sumo без дискъм. Знаете ли тази работа? Еми шанс! Той е самичък. Да го смажеме. Това е хоста между другото. Ето е хостера. Харесва ми. Come here, bitch. Да те смажем. Имаме 2 минути. Защо ме толкова малко време? Това е... Брат. Брат. Айде! Опа! И така, продължаваме с втори рунд и със сигурност ще спечелиме и ще цъкаме нещо друго, понеже... Не знам защо. The fuck. Съм включил Sumo. Станала някаква грешка. Чувствам се като на състезание с това. Пич, какво... Какво правиш, бе? И така, започваме с друго Sumo. Както виждате, накрая сме 8 човека и ще играме 4 на 4. Както казах преди, нямам идея защо бяхме толкова възбъркани. Просто някой реши да джойне в последния момент в нашия отбор. Сега имам опция да джойна, но няма да го направя. Това трябва да е някой доста откачен, за да го направя. Аз по принцип искам да мина към Orange Team, но... Защото ми е дебилно, вижте, лилаво... Лилавото съкс просто тук не си отива. Вижте какво е някакво тъмно, грозно... Не, че оранжевото е кой знае колко красиво да е, но... Това е друг въпрос. Оу. Вистия таратайки, бе. What the fuck. В момента се намираме на онова, я се нам какво е... Някакви игрище. Но сега си падна голяма блъсканица. Имаме подново 3 минути. Защо някой с ентор... Омага, омага, омага. Защо има хора с енторната? Why? Why? Why да ви питам, ал... Не, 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 не! Не! О, боже! Това беше велико. Как успях да се измъкна от тука? Никой не знае. Ааа, фак! Добре, сега се отмъсим. Добре, защо? О, боже! Нас винаги реши ни спална с такива... Ааа, таратайки, боже, ужас. Някой поне от нашите малица за денторната. О, има. Но защо само един? Те са двама! О, това не е никак честно, знаете ли? Та игра мами. Ле-ле, тоя наш ще отиде на кино. Да, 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 тоя наш с зенторното не знае да играе. Не, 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 не. Don't push me, bitch. А така. Охо, те си измряха, супер. Оле, и наш умря обаче. О, о, о! Фак, трябва да гледам да ги прецакам. Трябва да гледам да ги прецакам някакво, защото... А, а! Ето това исках! Ето това исках! Да, супер. Аз да не прецакам някой. Леле, и то с мене ме прецака са... Папагала. Забрах да го изкарам. Да, бутайте се, бутайте са така. О боже, напрегнато ми е, зави ми се свят. Тихо, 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 тихо! Не, фак! Рип. Добре, този път съм от Orange Team, но... Този печава. Лузър сиф. Ау. Той е опасен, трябва да внимаваме. Всъщност може да е и той друга, не знам. Един от двамата беше... Не беше умирал миналата игра. Така че трябва да внимаваме. Надявам се камерата да не се мърда, понеже гледам, че кабелът на мишката сича това на камерата. Но все тая хора, дайте да ги направим сега. И пак съм със същата тайка, просто супер. Ле-ле, това, за това ставаше дума преди малко. Не, брат, а така, прецака. Не, фак.
Добре, спечелихме предния раунд. Сега да видим какво ще направим този. След като приключиме с сумото, ще има малка изненада, но ще остане в тайна. Просто догледайте клипа и ще разберете какво ще направя. Така, дай сега! Оу. Бум. Леле, този наша се прекатури като... Мале, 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 мале. Оу, фак. Страх, гледам да прецакам някой. Браво. Оня, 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 оня. Опа, той падна. Не, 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 аз не искам да падам. Топа, искам. Оу, карай, ние спечелихме. Направо ги размазахме. Уху! Пичове, абе, не мо... Леле, мале. Брат, остави ми това удоволствие. Е, да те шибна, е така, да те шибна. Всичките да ви шибна. Мач уинър май. Yeah, bitches! И така, хора, изненадата ми е, че ще си пребоди съм най-накрая за Зенторното. Ох, ето ги. Лос Сантос Къстъмс. Идваме на тука. Влизаме. О, мерси, че ми отвори гаража, мен. И дайте сега да направим Зенторното ни мега яко. Първо колко ще ми иска за поправка. 300 кинта. Много проблем у мен. Така, къде са цветовете? Скърт спойлер, трансмишън, с глупости, Windows. А. Да фак. Айто го бери спрей. Омага. Колко съм слаб само. Primary color, нека бъде металик. Искам да го оставя червено. Също с primary color няма да го пипам. Искам единствено и това да смена. О боже. Май си намерих веднага. Какво ще го направя? Искам да бъде някакво синьо. Или зел. Или жълто. Момент. Сега ще го измислим, искам да го направя мега яко. Избял, не. Имаше едно много готино синьо, ако не се лъжа. Ultra blue. О, това изглежда супер. Я дайте да го направим така за сега. Така няма да е зле, но другото е по-ярко. Така. Като тук имаме крю емблема, да си я сложим ли? Дим крю емблема най-накрая и аз. Дай тара ще я сложим 25 000 само, нека им крю емблема. Primary color, дали да не го сменя Metals? Оу. О, това е готино. Само че нямам такова момент. Това мога да го направя да, да се прелива. Ultra Blue. Не, по-скоро ще те пропусна. Така дали ще бъде готино? Ха-ха-ха. Червено с синьо. Може би няма да бъде добра комбинация. Жълто. Така ми изглежда добре, пък не знам. Или пък зелено. Някак си никой цвят не ми пасва просто с това синьо. Иначе ме кеф синьото. Не мога да намеря най-подходящия цвят. Момент, сега ще го намериме. Ще му сложа лава реда. Така. Имаме ново Зенторно, по-скоро не ново, пребоеди се едно. Може би не е най-много добре да обърках се. Може би не е най-добро изглеждащото, но... Да ви кажа, просто реших да го сменя да изглежда по друг начин, защото взе, че ми писна да гледам черно нещо. Та хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да харесате клипа, до след при коментар и се молите за моят канал. Също така не забравяйте, че тази вечер от 19:00 имаме лайвстримче и чао-чао!